Ама голямо самочувствие днескашните жени и момичета, бе. Ама то напомпано, фалшиво самочувство от Инстаграма, от позорските ни снимки. Макар че то ние мъжете, ние сами им правим самочувствието на жените, защото не спираме да ги лайкаме, да ги коментираме, да им пишем по един път, по втори път, по трети път, ма е отговорила, ма синала, ма ги заглеждаме, ма се обръщаме, ма ги снимаме, ма ги зяпаме, сякаш са последните жени. Все едно не сме виждали жени. И после чудим, що с тях не се говори, вървят като царе с ногтите огромните, с огромните пачешки джуки. Макар че взех да забелязвам, че май мида модата на тези пачешки джуки. Мал се взеха да ходят на разграждане, да се смаляват усните. Ама то нормално. Те се стараха всичките да изглеждат еднакви. Сега вече в безизходицата, да не съм като другата, вече почнаха да се правят различни. Абе, бетеровцете са повечето жени, на бетеровцете. Дали ще им дойде акъла, обаче не е сигурно.